когато обикаляме по толкова далечни места, неизбежно стигаме до тази част от риболова тролинга. Тя не е толкова вълнуваща колкото кастинга, но рибите, които се ловят и таргетират, са много живописни за риболов, много хубави трофейни екземпляри. В момента се опитваме, сме на място, което е много подходящо за риболов на селфиш. Тези риби плътноход след залавянето са така много добри герои на края на нашата линия. Скачат, правят пируети, гмуркат се, силата им е неимоверно голяма. За целта използваме не една примамка, а набор от група примамки, които образуват един вид ято плаващи риби. С единична примамка е много трудно да се примами такъв хитър хищник. Пускат се относително близо до лодката, образуват една форма на обратен триъгълник, който сочи с острия сигнал към нас. И по този начин, използвайки и тизъри, ние се надяваме да ги привлечем по-близо до лодката, да възбудим тяхното любопитство и евентуално, ако успеем да излъжем някоя, да имаме сериозен удар. Да. Да видим тъкъмчето сега. Използват се много така дебели влакна, кримпове, те не подлежат на възли. Въобще техниката е доста специфична, ето игли има, различни размери, различни видове, с различни функции. Ето. За въдиците да кажеш нещо и за влакната? Въдиците, ползваме 50 либрови въдици с малко по-тежки влакна съм сложил, за да могат да компенсират дебелината. Повечето от пръчките, повечето от макарите имат бекинг, подплетено влакно, което е с може би тест 120-150 либри. Така че ако удари по-сериозен хищник, да имаме едни 500-600 метра линия, с които може да работим активно. Добре. Сега ще привържем домашния любимец на калата за тази примамка и да видим дали ще ни даде успех тази тактика. Това е все пак като се колебае и да изпраска тогава. Да. Без да много да мисли. И зрители си навъртял, гледам. Всички чакат кафето. Преди да се пусне такъв тип примамка, за да може да има по-естествена игра, много внимателно трябва да се отчупи естествената примамка, за да може да съпротивлението на водата да й придаде движение. От една много твърда рибка в момента имаме нещо много пластично, което ще бъде добър атрактант за нашия хищник. Стана си чучунги, така му викат в Африка. Его и стария морски вълк е тук. Пуши и пие вино. От сутринта пие вино.
The fish don't die like just breathe it. Миколе, тролинга, както казваш, си е за поедри рибички. Тази имала доста приключения, виж хайлете, юните капаци. Влизала е в битки. Да. Много е голяма. Я, Коле. Ето това е пискила, който преди малко заедно с Калоян ригнахме с една летяща риба. Която ми се приземи в спалнята. Да, която искаше да спи с Калоян. Виж сега, вероятността да спи с мене не беше много голяма, обаче вероятността да бъде летяща риба изядена от хищник е много голяма, но не и след като умряла в спалнята на някой друг. Да, значи... Така че малко от живота никога не се знае къде ще заспиш и къде ще се събудиш. Но при мамката с рибата ни даде всъщност много красив трофей. Едно лахо, може би 15-17 кила, което ще изядем за вечеря. Една от така най-вкусните според мен риби. Сега нямаме друга стръв, ама ще караме на гол. Е, там се работи върху рибата. В момента обсъждат готвача точно по какъв начин да я филетират, за да бъде най-подходяща за нашата вечеря.